правим един интересен опит с канген водата в град Тервел, така че наляхме най-различни води и ги пробвахме с pH тестера да видим кои са киселини и кои са алкални. Няма да показвам марките, за да няма проблем. Искам да ви кажа, че ето това е канген водата, силно алкалната, която е много добра за нашето здраве. Това е тервелската вода, обаче приварена. Вижте какъв цвят излезе, алкален също. Така искам да ви покажа един интересен опит с сусамово масло, където налях ето в тия две чашки. Искам да ви покажа сега. Знаем, че масло, зехтин или олио с вода не се смесва. Така че ето взимаме от чешмяната вода. Наливаме ето е така малко. И виждате, че маслото, олиото изплува на повърхността. Така. Сега взимам 11,5 канген, която съм си я пълнил доста отдавна в моя дом от самата машина. И вижте като налеем в зехтина, вижте какво излезе, каква голяма